шаут на второто ми видео и първо просто исках да благодаря на всички, които гледахте старото ми видео и ме съпортнахте. Благодаря ви много. Каузата, която реших да защитя този път, може би някои от вас са запознати с това, може би не. Днес ще говорим за приюта в Каменар и по-скоро за един евент, който напоследък доста нашумява в Фейсбук. Казва се Разходка с агресивните и представлява отиване до приюта в Каменар. Харесва си едно кученце и просто го разхождаш и правиш деня му по-хубав, отколкото е бил. Искам да покажа на хората къде се намира, как изглежда това, че всеки, който има възможност, който има един час свободен, може да отиде, близо е до Варна и да си разходи някой кученце, пък защо не и да си го вземе, ако реши. Лявата към нас. Смисъл? Пристигнахме в приюта и разхождаме кучетата. На мен ми се падна това. Казва се Мика. Лапа! Това е Мечо. В приюта има 45 кучета. Идвате тук и просто разхождате по няколко за по 15-20 минутки. Това е Мечо и просто някой го е оставил тук и е казал просто гледайте го, ние не го искаме. И като цяло кучетата, всички кучета са много дружелюбни и много добри. И наистина има нужда от хора, които да идват просто да ги гледат и да им се радват. Има големи, има малки, има всякакви и всички са прекрасни. Нали, Вик? Да. Свършихме с разходката на кучетата. Казаха ни даже, че доста често има хора, които осиновяват, което е много хубаво. И вие можете да си осиновите куче. Да, беше толкова тъжно, колкото очаквах. Вау! Окей, добре. Тук що се прибрахме от приюта и наистина не съм очаквала да се чувствам по този начин. Мислех, че ще е много тъжно. Обаче, всъщност, нещата въобще не стоят така. Животните са много жизнерадостни. Всичките са много дружелюбни. Просто в кадрите, които ще видите или сте видели вече, не знам. Толкова са хубави и толкова много искат любовта, която им даваме в събота по време на евента Разходка с агресивните. Исках много да направя това видео, тъй като знам колко много хора биха се отзовали, просто не знаят за това, затова просто ви показвам какво е. Казвам ви колко е хубаво и колко много ще се забавлявате. Това е просто някакъв експириенс. Сега ще съм много щастлива. Мислях ли, че се прибера и ще ми е много тъжно. Буквално, ако си търсите куче и отидете там в събота само да помогнете и да ги видите, се тръгнете с куче, наистина. Много са красиви и много искат някой да ги обича. Обработвам видеото и чак сега осъзнавам колко силна е била емоцията всъщност, когато сме били там. През цялото време сме усмихнати. Аз говоря, седна съм на 12. Наистина, от 8 до 12 всяка събота може да посетите приюта в Каменар, може да го намерите в Google Maps, колко лесно да стигнете и да отидете и просто да изпитате това, което ние изпитахме. Аз сякаш въобще не го осъзнах до момента, в който седнах да обработвам и видях колко сме различни и колко сме щастливи да сме там. Наистина препоръчвам. Благодаря ви, че гледахте това видео и очаквайте ново скоро от мен.